Здравейте, здравейте! Аз съм Ицо и този път няма да ви занимавам с геймърски конфигурации и така нататък. Ще наблегнем на смартфоните, понеже бяхме питане в коментар дали ще се правим видеа за смартфони. Да, ще правим и ето го първото. Това тук е Lenovo K5. Веднага го изкарвам от кутията, който буквално преди няколко часа дойде в офиса ни и който ще подложи на подробни тестове, така че очаквайте съвсем скоро неговото ревю. Но преди това да се случи, ще разгледнем първо какво включва комплекта му, какви са нашите първи впечатления от среща с модела и така. Почваме. Ето го самия телефон. Приятното допълнение към комплекта е този бъмпер. Пластмасов, прозрачен, може да направя малко по-дебел, но пък ще го защити, така че страхотно изпълнение. Оставяме го за миг на страна и поглеждаме какво има в кутията. Няма да съм много прережен, директно изкарвам всичко наведнъж. Имаме зарядно USB, слушалки, протектор, турбичката на батерията, която вече е в телефона, гаранция и книжки с отпъкване. Готваме всичко това настане, включително и готвеното бъмперче и продължаваме към модела. K5, той е базиран на K5+, Plus. Верните ни читатели вероятно са видяли ревюто на тази плюс версия, за която говорим. То беше някъде преди 2 месеца, може би го публикувахме. Същия дизайн, абсолютно същия дизайн, включително дебелината от 8 мм и тегло от 142 грама. И разбира се, метална конструкция, метален гръб имаме тук, който все пак може да се маха. И това ще направим точно сега. Добре, самото нещо го махнах. Пластмасово уплътнение, но все пак метален гръб. Метален гръб, който са модел от малко над 300 лева, определено е голям плюс. Изпреварващ повечето модели в ценовия клас. Така, какво имаме под капака? Два microSIM слота и между тях самостоятелен microSD слот, който ще допълни вътрешната памет от 16 гигабайта, ако това сметне, че не ви е достатъчно. Така, слагаме капачето и хвърляме поглед към самия модел и това, което виждаме на екрана. Всъщност, Android 5.1 Lollipop е операционната система, с която работи смартфонът. Като заедно с нея отново Lenovo са добавили техния Vibe потребителски интерфейс. Той този път, за разлика от други модели, които сме виждали, не допълва различни операции с жестове, да речем, или всякакъв друг тип допълнителни функционалности, което за някой всъщност е по-добре. Но истината е, че ще видите минуса с настройки, което включва в общи линии всичко това, което очаквате да видите без големи изненади. Външния вид е променен от класическия, разбира се. Бял фон с малки цветни иконки. Надявам се да се вижда, дори ще увелича яркостта, за да е по-добра видимостта. Така. Променено е и падащо меню, което включва доста голям брой от различни функционалности и различни преки пътища до други опции. Разбира се, доста предварително инсталирани приложения, Shared Sync, които са част от винаги са част от Lenovo устройствата, файлов менеджер, какво друго имаме, някакви опътване тук, антивирусни програми, компас, допълнителен браузър, навигация и ставам да видите останете и вие. Така. Добре, преминаваме към камерата. Още дори не сме направили никакви снимки с нея, истината е, защото, както казахме, сме го имаме от няколко часа модела, но отново е 13 мегапиксела, както плюс версията и отново поне на първо четене не виждам никакви разлики и в менюто. Няколко режима на работа, панорама и някакви ефекти, които със сигурност не са нещо впечатляващо. HDR имаме и да видим какво включват настройките.
стандартни настройки, включително и за тези от вас, които обичат малко по-така ръчните настройки, като баланс на бялото, ISO и други ефекти. Виждаме и възможност за снимане Full HD видео, което също е плюс определено. От гледна точка на производителност, тук ще в телефона ще няма да го откриете, но той е там Snapdragon 415. Да, това е определено е добър мобилен чип. Той е в по-ниско в иерархията спрямо Snapdragon 617, ако не се лъжа, с който разполага плюс версията. Но не очаквайте голяма разлика в производителността, дори няма да усетите, ако държите два телефона, просто на хартия един с по-мощен процесор. Така, друга разлика, която също няма да усетите между двата смартфона, е дисплеят. Да, той в двата случая е 5-инчов, но тук имаме HD резолюция, докато при плюс версията, която би трябва да е в тази ръка, но я няма, плюс версията е с Full HD. Разликата може би могла да се усети, ако двата телефона са един до друг, но в противен случай едва ли може да се преценявате, че приятелят ви, който има плюс версията, ще вижда нещо по-различно от вас. Всъщност имаме IPS матрица и доста ярки и контрастни цветове, ако може да ви покажа и ако може да ги видите по-важното. Всъщност още не сме имали възможността да излезем навън и да видим дали слънчевата светлина би се отразила доста неприятно на видимостта. Но и това ще се случи. Имайте търпение, в ревюто всичко ще бъде подробно описано. Така че за сега няма какво друго да кажа за този телефон, защото още буквално и аз нямам кой знае какви впечатления. Но обещавам сериозно да се заема с това и в следващи няколко дни очаквайте още информация. Така че продължавайте да следите канала ни в YouTube. Разбира се, може да се абонирате, защото имаме още няколко телефончета, които също чакат своят ред и да излязат от кутията си. Така че спирам да говоря. Просто следете ни. news.smartphone.bg е място, където ще видите всичките публикации, новини, ревюта и всичко, включително и за този телефон, който държа тук. Продължавайте да ни следвате. До скоро!